Сме в Балкан Бургер, Пловдив. И ставаме свидетели на едни от най-натъпканите бургери, които сме виждали през живота си. Така че ще може да го издем това нещо. Уха е страхотно. Уха е Да, наистина. прекрасно. Месото... На картофите са пресни, не са бланш. Мгм. Истински натурални картофи. Прясно изпържени. Страхотно. Добре, сега ще направим тест, нали? Да, разбира. Аз Айде. ще направя. Да видим тази голяма захапка. Меча захапка ще има ли? А? Страхотно. Как е месото? Много вкусно. Тест обаче ще се разсъблика. Защото такъв голям бургер. Гледайте какво става. Гледайте каква голяма захапка иска. Много е вкусно. Зеленчуците са пресни. Страхотно е. Значи, питката приятно, изпечена, пухкава питка, месото, още като влезете миришно истинско месо. Как ти предаваме ли са? Да. Много рядко ми се случва да преям и то да преям само за 15 лева. Изключително съм доволен от Балкан Бургер Пловдив. Препоръчвам на всеки пловдивчани и непловдивчани да отидат.